Здравейте отново, аз съм Владимир от Aarons.bg, град София, улица Цар Самуил 93. В това видео ще ви покажа останалите моделчета от серията Aries на Trivisa. Това са ножчетата с острията от дамаск стомана. Като ще започна с модела 01, който е с чирени от желязно дърво, като от двете страни има изработено легло за щипката, както при всички други модели е с керамични лагери, които работят много добре. Моделите и двата са с лайнер лок за включване. (110) слой на дамаска стомана като острие. Разделителя от G10 или G10 пластмаса. В този случай изключително удобни ножчета и специално според мен този модел е много естетичен, по-точно тази модификация с дървените чирени и дамаската стомана. За дължината общата казахме, че е 205 мм. Острието е 90 мм. Дебелината е 3,5 мм на острието и е 115 мм в затворено състояние. Конкретно този нож е 108 грама. Като цяло това е за него. Цената му е 148 лева. Така, да преминем към другото моделче. То е с двуцветен G10. Острието е същото, разделителя от същия материал, черен G10. Тук разликата е единствено в теглото, което е 117,4 грама. Малко по-тежък е заради пластмасовите чиренки. Този е на цена 142 лева. Можете да ги видите на нашия сайт или в нашия магазин. Заповядайте. Месец декември имаме празнично работно време. Освен през седмицата ще работим и в събота между 10:30 и 14 часа. Ако някой няма възможност да дойде в работен ден. Това е за сега. Очаквайте следващото видео.